Въздушен трон да се приприема борачно на 58 кг. Реджеп Хайдари Теплиус и Бекировски Стовиничен. Хренан! О, подпляс! Теман! Браво! Хайде, дай, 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 чашто! Ей, так, чашто баня се! Оло! Най-твърди коме ще ти! Апен, браво! Браво! Штронго е първи! Сила, фрай! На 5 души влизни са борачите до 42 км. А ти е шани с Новиличи, Оклак, Мамудов, Балтарен. Чо, чо, чо! Петрино! Ей, ебе ни е чашто! Първи ти си, браво! Е, це, це! Вигни на мен! Ей, имшон чо! Так се, да, имшон чо! Продушен ме! Гре, гре, комо те на! Крием те реаз! Гре ме чо, оп! Няма ком, няма ком! Няма ком! Штип! Черен! Черен, черен! На души 5 мисли за борачка от 42 кг. Абди Яшави Студеничани, Отър Мамудов Бахтарец, Хиран Набор. Браво! На души 2. Финалът на Бобто на 30-ти лодове да се приемат Стефан Штерев и Бахтанец Лун, Нец и Косов. Браво! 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 Победа на Отър Мамудов на души с 2 мисли за борачка от 37 кг. Стефан Штерев, Бахтанец, Люн, Нец и Косов. Буйо! Ла, буйо! Ла, да не буйо! Ладно, эй, мали, мой, мой. Ладно, мы можем все каупики. Я бы? Ладно. Цвика, ты поношу, не хочу. На душе, а, да се припрема. Ортикоме, айде си, оп! Реджеп Хедири, Тефелис и Бекировски Студеничен. Нищо, надвор, нищо. Эй, на колена изпочва, двайца. Следва до Долугово, Капитолет 45 кг. Айде, иди ти ще така! Чу, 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 чу! Стефани Николовска, трето место. Мария Николовска, второ место. Браво, айде, иди ще така! Иди ми е преди хоро! И Барбара Стоянковска, първо место. Дипломите и медалите ти отдадем позорно шоу. Ама с мамер не е заедчина, виж това, виж това, че е всичко. Ще видиш, ще видиш. Следва да додуваме от 45 кг. Барбара Стоянковска, първо место. Лабуй, протикол, лабуй! Мария Милова, второ место. Стефани Милова, трето место. Дипломите ги и плоден зона шоу. Брена!
Hajde bre! Gdje komo, čašto, gdje da? Gdje me ne ono ne čiče. Na duši peta se priprema Boračko Pesmiša s Kolovo. Deni Josipo Bučin, Stefan Dimitrov Bučin. Gdje je prpala, prpalaš ti je! Gdje je prpala! O ti prpalaš, gdje me kom djete nas! Pa što te mas? Zabe. Aj se smunut, maj, ču. Aj se smunut, da vdip. Cepak, Pa, pa da ti gram me ili njone njeru. Kafe. Ima što ti prkomeš, ti. Hajde, znaš, gledaj njone njeru. Čire, čire, ovo budovo! Šta je tu ono pokapila tu u nas pojma kuća? Šta je tu Bob, ovo je rap dobro. Šire me si mi zon. Pa druji, aj kom je ti prapor kom? Čašto, ti šira? Nije na ono na pičke s nama zon. Tru se ja ti na ono pičke. Uzi ono na moj nuli. Zdelo, pa judeš, mati se što nema. Pa jebe budova, abe, dajme se što dušoj. Petar Nasevski, treto mesto, Nikola Trajčev, drugo mesto i Mesin Alilin, prvo mesto. Oh, Odas, I'm Cornelius. Na kraju ti dodali sam da gocam.